Наистина ли похарчихме 900 евро за 4 дни в Керамоти? Обещахме ви втора част на нашето гръцко приключение. Хайде да видим кое колко ни струваше. Посетихме Гърция в началото на юни и направихме си дълъг уикенд от 6 до 9, като тръгнахме в събота сутрин около 8 от Велинград и след около 4 часа и половина път с 2 почивки, по обяд вече бяхме в Керамоти. Това е едно живописно градче в северна Гърция, било някога просто рибарско селище, а днес топ туристическа дестинация. За разлика от други гръцки курорти, няма да срещнете нито бурен живот, нито огромни хотели. Но пък за сметка на това ще срещате българи постоянно и навсякъде. Може би защото пътят до там е толкова, колкото от София до Бургас. Или пък защото в Керамоти се намира пристанището с фериботи към остров Тасос. Ние не случайно избрахме тази дестинация заради карането на колела на острова. Срещу 95 евро на вечер си нехме апартамент с доста добра локация, на 5 минути от плажа и фериботите. Препоръчан ни беше от наши познати, които бяха в началото на май месец там. Стаята беше просторна, с кухненски бокс, кафемашина с капсули, тераса и просторна баня, почти колкото цялата стая. За сравнение, те плащаха по 65 евро на вечер, а моята единствена забележка е, че беше доста шумно. С краси. Отиваме на плаж. Оля. Калимера, бе. Както ви споменах, плажът наистина беше на 5 минути пешеходно разстояние. На свободна консумация е и първият ден с Краси изкарахме целият следобед там на 2 фрапета, на обща стойност 10 евро. На другия ден директно закусихме на плажа. Тези 2 тоста заедно с фрапето излязоха 29 евро. Водата се плащаше допълнително. Предполагам, вече се досещате защо има толкова българи. Плажната ивица е супер, шезлонгите са нови, поддържани, водата е кристално чиста. От бара звучеше готина музика, обслужването беше на ниво, а атмосферата беше 10 от 10. И какво е морето без фотосесия по залез? С Краси преди вечеря решихме да си спретнем една такава на пристанището, но след опияняване на плажа с коктейли на алкохолна основа, вижте какво се случва. То е скърпун. Бързо бягате, Краси! Хвания! Get money, stay pretty, handle your business, enjoy life, stay sexy, and don't give a fuck. След тази фотосесия Красимир вече беше освирепял на 100% и тръгнахме да търсим октопод. Обиколихме цялото пристанище и в крайна сметка се върнахме на тази таверна. И отново всичко беше 10 от 10. Салатата, октопода, скаридите, тарамата, всичко, което си поръчахме, беше супер вкусно, порциите бяха големи и заедно с алкохола и водата платихме около 65 евро. Според мен супер заслужени, особено когато вечеряш на такъв залез. Съответно, последният ден обядвахме точно там, прословутата гръцка мусака. И тъй като не предлагат таратор, си я поръчахме с дзадзики. Падна ни се същият сервитьор от вечерята. Още тогава забелязах с колко любов и отдаденост върши работата си този човек. Разказа ни, че майка му приготвя дзадзикито и заедно с нея менажират таверната като семейен бизнес. Това още повече ни трогна и със сигурност бихме ги посетили отново. Краси е доволен, че му донесоха биричка в ледено и студена чашка. Ох, как капе. Ох, на дядя. Блашко ли е? Любов? Много хубаво. Това ресторанче всъщност си го харесахме още първата вечер, но беше пълно с хора, което ни подсказа, че явно е доста добро и готвят вкусно. Съответно на вторият ден за обяд решихме да седнем там. Както вече разбрахте, Краси беше супер впечатлен, че студяват чашите за бира, мусаката също много му хареса, но пък не му стигна. Съответно си допоръча тарама и узо за десерт. Аз не бях толкова гладна и реших да заложа само на рибена чорба, но бях супер изненадана, когато ми понесоха огромна купа с зеленчуков бульон и една изпечена скумрия плосната отгоре. Пригответе се! Та-да-да-дам!
Това всъщност е рибена чорба според гърците. Но пък беше много вкусна и засищаща, разбира се. За вечеря пък хапнахме октопод, много вкусна салата и един интересен специалитет за печено козе сирене с домат. Така че, ако сте в Керамоти, обязателно посетете това място. Вкусна храна, готина гледка и изпитано качество от нас. Това е мястото. Не помня колко платихме за този обяд и вечеря, но средно хапване с алкохол е около 50 евро. Третия ден, както помните, го прекарахме целият на Тасос, защото карахме колела. Който не е гледал първият ни клип, може да отива и веднага да го гледа. Там подробно обясняваме къде сме били, какво сме хапвали и колко ни струваше. Краси ще ме учи на табла. Да видим. Обясняваш и какво сега? Рамата 6. Ей! Начало. Ох, леле! Мислиш за етапа 5. И на въпроса заслужава ли си да се изхарчат толкова пари за 4 дни в Гърция, отговорът ми винаги ще бъде да. Прекрасните плажове, чистата вода, вкусната храна и невероятното обслужване винаги ще кара българите да се връщат там. Сори, Министерство на туризма, но фактите са си факти. И за финал само да вметна, че в тези 900 евро влиза и един пазар от 130 евро, защото не мога да си истински българин, ако не си довлечеш 2 чанти пълни с какво ли не от Гърция. Та в нашата имаше 3 бутилки узо от по 2 литра, един стек бира, 2 крема с шамфастък за мазане и една метална туба зехтин от 5 литра. И забравих да ви кажа, че в тези пари не ни влизаше горивото до Гърция и обратно. Ние сме Лора и Краси на колела, последвайте ни за още яки трипове. До скоро!